Хора, аз съм Monster и днес ще почнем да една поредица на Майнкрафт. Просто си оцелявам. Вау, на колко яко място ме спална. Има и 3 от 4. Супер. Тъмън, че може да си направя го. Колко овце има там. Елами. Ей, вече има 3 пароли. Yes. О, тук колко такова за... Машина. Три различни цвята. Фауна. Там има крави. И това хубаво. Ще ги примама. По-скоро ще паду тази крава. О, защо бягаш, бе? Тъпа крава. Може да викна някой мой приятел да дойде да оцеля с мен. Някой ден. О, нека тия крава. О, си взема нормално дърво. Там може да има село. Просто искаш ли утре? Хора, ще има около... Не знам колко епизода ще направя това оцеляване. Ви. Сега трябва да си направя крафтинг тейбъл. Или както някои хора казват workbench. Едно лего искам. И една кирка, ако може. Да имам братва. И колко дърво остава едно. Къде я почна да копая тук. Тук ще ми нещо като къщи. Опа. Нещо ми бъде. Малко кръмко само. 11, как не е много. Защо? Това ще ми е нещо като дупка, където първата вечер или няколко вечери ще ми е къща. Колко събрах? 19, добре.
глина, няма глина. Поне аз не виждам. Не трябва. Защото днес правих туториал за къща. Направих туториал как си направиш къща. Как си направите къща. Малка къща. Опа. И направих ви печки. Това е зле. Нищо. 2 печки. Дайте сега какво трябва. Нямам дърво. Дърво, ела, дърво. О, тук се изпекал чаркола. Тук ще ми е леглото. Така, кирка. Так. О, ще си изпека още малко дърво. Значи трябва крафна. И тия 2 ги слагам да се печат. Тия 2, 3 и сега ще ходя за още дърво. Дървото винаги е нужно, според мен. Не трябва да ставате без дърво. Сега трябва просто бърз. Тук. Опа. Сложа. Така. Изпекал се чаркол, имам си дърво. Сега ще направя 2 торча, т.е. 2 пъти торчове. И става тосно и така малко светна. Но тук ще ги сложа по-добре. Ето ще го махна. И ето тук. И сега кирка и малко ще разширя с блокчета. Тук ще ми е леглото. Тук ще направя така, да ми е нещо като тунелче. Хече ми е леглото и ще сложи един торч. И така. Тук ще купая малко. Трябва да направя лопата. Лопате. Трябва ми пясък за стъкло. Не. Хе-хе-хе-хе.
крът. Вау, айрон. А колко малко изкопах. Никога не съм подозирал, че тук може точно да има айрон. И тук две само. И ми е много чудно защо го взех. Не, добре, че съм го взел, но не бех ти. Не се го. И сега затваряме. Хора, това ще е всичко за този епизод на Minecraft Survival. Ако видеото ви хареса, оставете по един лайк и се абонирайте за още клипове.